вече искам да ви говоря малко за Божието присъствие. Даня преди няколко недели, поредни дори недели, говори за Божието присъствие. Но тая вечер искам да ви говоря за една така друга сфера, нещо по-специфично за Божието присъствие. И това е осезаемото Божие присъствие. Така в времето ще разберете за какво става въпрос. Иначе, Божието присъствие е нещо, което всеки от нас иска. Така ли е? Искаме да го преживяваме, защото когато преживяваме Божието присъствие, то ни носи сигурност, то ни носи увереност и ние като че ли знаем, че Бог е загрижен за нас, какво преживяваме, какво се случва с нас, какво ще е нашето бъдеще и уверени сме, че Той ни подкрепя, когато чувстваме Негото присъствие. Чувстваме се много добре, когато сме близо до Бога, когато усещаме Неговата близост, нали? Така е. Вярвам, че това, което ще ви споделя днес, ще ви насърчи и ще ви благослови. Защото ще говорим именно за това. За усещане на Божието присъствие в нашия живот. И накрая ще се молим. Знаете ли за какво? Ще се молим то да стане ежедневно преживяване в нашия живот. Защото това, което ни отличава от хората в света е, че ние имаме Божието присъствие. То е, което ни дава сила да продължим напред. Моля се всеки от нас да преживее някакво докосване от Господа. Какво ще е това докосване? Бог знае. Той е може би уникално за всеки един от нас. Моля се, докато слушаме Словото, нашата вяра да се умножава. Очаквам едно свежо докосване от Господ върху нашия живот и всеки един от нас да преживее някакво освобождение, изцеление, освежаване в присъствието на Святия Дух. Ние имаме нужда да преживяваме Господа. Нали така? Да, ние вярваме, ние си го носим в себе си, но когато преживяваме Господа по-осезателно, това ни носи едно голямо въодушевление, едно голямо насърчение, нещо, което е голям стимул за нас като християни. Амин? Ще поговорим за четирима души от Библията, четирима мъже, които преживяха много осезателно Божието присъствие. Това са Енох, Давид, Моисей и Петър. Ще кажем по нещо важно за тяхния живот и как всеки от тях е преживял Божието присъствие, как Божието присъствие им е помогнал да създадат атмосфера около себе си, която да ги направи способни да ходят в присъствието на Святия Дух. Но преди така да продължим нататък и да говорим по-специфично за осезателното Божие присъствие, искам да кажа нещо просто за Божието присъствие. Нещо, което Дани спомена, аз искам да го повторя и да го затвърдим днес. Първото нещо е, че Божието присъствие е във всеки един от нас. Това е нещо, което ние трябва да вярваме и да не се съмняваме. Ма Бог в мен ли е или не е в мен? Той е в нас. Защо? Защото всеки един, който е приел Исус за личен спасител, той има Святия Дух, той има третото лице на Бога. В момента, в който кажем да на Исус, Святия Дух съживява нашия дух и започва да живее вътре в нас. И Библията ни казва, че ние ставаме храм на Святия Дух. Обърни се към някого и кажи, ти си храм на Святия Дух. Святия Дух обитава в нас. Това е първото нещо, че всеки един, който каже да на Исус, има Божието присъствие вътре в себе си. Второто нещо, което е важно и никога не трябва да го забравяме, това е, че Бог е вездесъщ, което означава, че Той е навсякъде. Бог може всичко, Бог знае всичко, Бог е навсякъде. Нищо не може да го спре и не може да го ограничи. И това е нещо, което трябва да вярваме безрезервно, защото Бог е най-силният. И ако човек иска да избяга от Божието присъствие някъде, просто трябва да се откаже, защото няма такова място, където Божието присъствие не съществува. Бог е в цялата земя. Така че и Давид в 139-я псалом, виждаме, че говори за това, и въпросът, който Давид задава е, къде да отида от твоят дух или от твоето присъствие, къде да избягам? Бог е навсякъде и няма място в вселената, където човек може да се скрие. Всичко, което Давид пише в този псалом и ние четем, то се отнася и за нас. Той е човек като нас, преживя същите неща като нас. И в началото на псалома, Давид казва, че Господ го познава много добре. И той казва, той познава сядането ми и ставането ми.
Това са неща, които много насърчават. И тази вечер искам да бъдем насърчени и да се съсредоточим точно в това. Преживяването на Бог. Защото когато нашата вяра е силна, когато се съсредоточим върху Бог, ние по-лесно може да преживяваме Неговото присъствие. Какво значи Той, че знае сядането ни и ставането? Ами Той знае всичко за нас. Той знае най-дребните и ежедневни случки в нашия живот, нещата, които преживяваме. По-нататък Давид казва, разбира помислите ми отдалеч, което означава, че Бог не само знае най-малките подробности от нашия живот, Той знае нашите мисли. Дявола не ги знае, но Бог ги знае. Той знае всяка една мисъл. Бог знае всяка една дума, още преди да сме я изговорили. Няма нищо скрито от Всевишния Бог. Давид продължава, знае всичките ми пътища. Бог знае какво кроим в нашия ум, какво мислим, какво искаме да направим, какви планове имаме. Той знае нашите намерения. От Него няма нищо скрито. Още преди да почнем да мислим върху нещото, което искаме да направим, Той знае, че ще го мислим. Бог всичко знае. И после нещо насърчително казва Давид. Ти си пред мен и зад мен. Което означава, че Бог ни защитава. И Той е поставил своята защита около нас. От всички страни. Няма нещо, което може да се доближи до нас без позволението на Бог. И това е едно голямо насърчение в моментите, в които преживяваме трудности. Когато нещо ни удари толкова силно, че казваме къде е Бог, ние трябва да помним. Той е поставил своята защита около нас. Може нещото да е много трудно, но Бог е с нас и Той няма да ни остави. Това е насърчително. И знаете ли, особено в моменти, когато преживяваме трудности и не чувстваме Божието присъствие, ние почваме да викаме към Господа. И какво искаме да направим? Искаме да получим уверение от Него, че Той ни обича, че Той е с нас, че Той ни пази, Той ни защитава и Той ще ни помогне. Нали това е? Божието присъствие е едно голямо уверение, когато го преживеем. Ние го знаем, знаем, че Исус, че Бог живее в нас, знаем, че Святия Дух е в нас, но искаме нещо да се случи, искаме да преживеем нещо, което да ни насърчи. Продължава Давид, сложил си върху мен ръката си. Това е един израз, който ни говори за Божията любов и Божията грижа. Божията ръка ни не носи опресия, тя ни не смачква, тя ни не потиска. Но Бог със своята радесница, Той ни дава благодат. Той ни дава сила да се изправим и да продължим напред. Така че истината е, че ние никога няма да бъдем на място, където Божието присъствие липсва. Защото Бог е насякъде. И знаете ли, до известна степен, хората по света, на земята, тези, които дори са невярващи, имат някакво съприкосновение с Бог, защото Бог е навсякъде. Не сте ли чували дори невярващи хора, които казват, Бог ми помогна. Защо? Защото Бог обича всеки един, Той е навсякъде и иска всеки един човек да се обърне към Него, да го познае и да го приеме за личен спасител. Така че говорихме за това, че Бог е във всеки един човек, че Бог е навсякъде. И третото нещо за Божието присъствие, за което ще говорим малко по-подробно, това е, че Божието присъствие понякога е осезателно. И ние можем да го усетим с нашата душа. Там са нашите чувства, нали? Не знам дали сте чували преживявания на хора, които са казвали, почувствах някакъв особен мир. Почувствах една радост. Почувствах дори, че не мога да задържа сълзите, за такова умиление има в мен, понеже почувствах силно Божието присъствие. Няма списък. Не се казва точно как ще го преживее. Всеки един може да го преживее по различен начин. Но факт е, че когато Божието присъствие осезателно, то докосва нашите емоции, а понякога то докосва и нашето тяло. Това са много редки случаи. Понякога има хора, които са казвали, чувствам топлина, чувствам електричество, което минава през мен. Сега, тук е една подробност, която трябва да знаем. Този, който получава някакво такова преживяване, не означава, че е по-свят от другите. Това е Божията милост. Това е Божията благодат. Просто Бог е решил. Защо? Не знаем. Защото всеки е различен човек. Всеки има различни трудности, необходимости. И Бог решава какво да направи във всеки един момент от нашия живот. Така че това, което ще говорим днес, е осезаемото Божие присъствие. Значи казахме, че е факт, че понякога Божието присъствие, осезателното, ние не го чувстваме. Така ли е? Понякога не го чувстваме. Като че ли то е отнето от нас и нашите чувства не го усещат. Цар Давид пише точно за такива моменти в Псалом 51 и казва, не ме отхвърли от присъствието си.
Върни ми радостта на моето спасение и освобождаващия дух, нека ме подкрепя. В един момент Давид викаше: Господи, моля те, къде си? Не те чувствам. Искам нещо да се случва в душата ми, искам да чувствам близостта ти, но не чувствам. Това е нещо, което се случва със всеки един от нас понякога в живота ни. Нали? Тук Давид говори точно за осезаемото Божие присъствие, което може да се усети. Да, знаем, Бог е вътре в нас. Да, Той е навсякъде. Но когато говорим за осезаемото Божие присъствие, трябва да кажем, че понякога ние не го усещаме с душата си, а с тялото си много редки случаи ги усещаме, когато Бог благоволи да направи нещо. И сега, трябва да знаем, че има моменти в нашия живот, дори периоди в нашия живот, които, в които ние не усещаме осезателно Божието присъствие. То като че ли ни е отнето и го няма и не може да го усетим. А на нас не се иска да го усещаме. Защото това не носи спокойствие, това не носи благодат, това не носи увереност. Какво можем да направим, за да преживяваме по-често Божието присъствие? Това е въпроса, нали? Защото всички го искаме. И казахме, че ще поговорим за Енох, Давид, Мойсей и Петър. Ще кажем по нещо за всеки един от тях. Защото можем да се получим от тях, като хора, които са преживели осезателно Божието присъствие. И ще започнем с Битие 5 глава, където се говори за Енох, 21 до 24 стих. Когато Енох беше на 65 години, той стана баща на Матусала. След като се роди Матусал, Енох живя в близко общение с Бога още 300 години и му се родиха синове и дъщери. И всички години на Енох станаха 365. И Енох живя в близко общение с Бога и един ден изчезна, защото Бог го взе. Уникално, нали? И 24 стих е най-интересния за нашите размишления. И Енох живя в близко общение с Бога и един ден изчезна, защото Бог го взе. Помислете си, Енох живя в едно толкова близко общение, че Бог просто реши да го грабне, да не преживее смърт. Кой беше Енох? Енох беше потомък на Адам. Библията ни говори твърде подробно за Енох, защото не знаем по каква причина, но той беше наистина един забележителен човек. Има едно кратко изречение, което ни впечатлява. И това е: Енох ходи с Бога. От което разбираме, че Енох беше много специален за своя Създател. Защо? Защото живееше праведен живот и защото имаше близки взаимоотношения с Бог. В този период от време, когато е живял Енох, това е преди потопа, хората не са живели праведен живот. Малко са били тези, които са признавали Бога. Всеки си е живеел своя егоистичен, греховен живот. Но Енох беше верен, последовател на Бог, говореше истината, въпреки противопоставянето и подигравките на хората. Енох не се примиряваше с греха около себе си и не мълчеше. И дори посланието на Юда ни казва, че Енох пророкува за нечестивите хора. Ето Господ иде с десетки хиляди свои свети, за да извърши съдба над всички и да обяви за виновни нечестивите, за всичките нечестиви дела, които са сторили. Енох живя с вяра в Господа през всичките 365 години на своя живот. Без значение какво се случваше около него, той се доверяваше на Господа, покоряваше му се и се предаваше на него. Това беше много важно. Той се предаваше на Господа. И Бог беше толкова впечатлен от живота на Енох и се казва, че той го пощади и го грабна, за да не преживее смърт. А Евреи 11 глава 5 и 6 стих ни казва, че преди да бъде взет, той беше похвален като човек, който угоди на Бог. Какво можем да се научим от Енох? Енох ни учи да се предаваме на Господа. Няма значение какво се случва покрай нас. Няма значение как живеят хората, какво мислят и какво казват. Когато ние вярваме в този Господ, когато го обичаме, ние му се предаваме. Отваряме живота си за него и вършим всичко това, което трябва да вършим, защото го обичаме. Да сме колкото близо при Бога е възможно, да му се доверяваме, независимо какво се случва покрай нас, е много важно. Как можем да го правим? Когато се молим, когато през деня мислим за Бог,
когато прибъдваме в Него, когато живеем според Неговото Слово, без значение какво казват и вършат хората покрай нас. Трябва в нас да има един непрестанен стремеж. Ще се проваляме ли? Разбира се, ние сме хора. Никой не е идеален, но ставаме и продължаваме да се стремим, защото колкото повече се стремим, толкова повече ще успяваме, толкова повече ще бъдем, Бог ще бъде доволен от нас, като наш небесен Спасител. Има нещо много важно, което пише Битие, и ние трябва винаги да го помним, защото ние, християните, не сме кой да е. Ние сме важни хора. Обърни се към някой и кажи му, ти си важен човек. И сега ще ви кажа защо. Когато Бог създаде човека, Той му даде власт. Божието намерение още в началото беше човека да има власт и да управлява земята. Хората управляват ли земята? Управляват я. Нали, всичко, което те направят, има влияние върху тази земя. Или я градят, или я рушат. Нали? Така че тази власт, която Бог даде на човека, тя съществува. И сега, Битие ни казва, че Сатана измами човека и човека се разбунтува срещу Бог, като отстъпи своята власт на дявола. И когато човек се подаде на греха, той се подаде и на влиянието на тази демонична сила, на царството на тъмнината. Но има надежда. Защо? Защото когато ние се новородим, ние се връщаме отново властта, която Бог беше дал на човека от начало. Така че ние имаме власт на тая земя. Власт да владеем, власт да оказваме влияние. Амин? Получихме тази власт обратно, получихме си Божията сила, след като се новородихме. И когато ги получихме, ние станахме носители на Божията слава тук на тая земя. Затова ние сме важни хора, защото имаме влияние с Божието присъствие, което е вътре в нас. Истината е, че човек съдейства за установяване на земята или на Божията власт, или на демоничната власт. А ако един човек е отворен за Бог, той ще прославя Бога, ще носи неговата власт и неговата слава. Ако един човек не е отворен за Бог, той ще е отворен за демонични сили по някакъв начин. И ще влияе на този свят чрез демоничните сили. Така че, ние сме проводници или на Божията власт, или на властта на дявола. И когато ние сме отворени за Бог, ние носим Неговата слава. Вижте, както Бог, така и царството на тъмнината имат нужда от човешко същество, което да е техен представител и чрез което да упражняват властта си на тая земя. Така че по-добре е да носиш Божията слава. Амин? Това не означава, че Бог сам не може да властва на земята. Може! Но той е избрал да даде право на човека да го прави, като му е дал свободна воля да избира. Бог няма да се намеси, няма да попречи на свободната воля на човека, но му дава възможност да избира кого иска да прославя, чия власт иска да разнася. Какво направи Енох? Какво избра Енох? Той избра Божията власт. И си каза, ще ходя с Господа, ще правя, което Бог казва, и ще разнасям Неговата власт на земята. И какво стана накрая? Един ден той беше грабнат. Не знам вие, но аз докато така си изговарям тези неща, в мен се появява едно голямо желание, откликът вътре в мене. Господи, аз искам да живея такъв живот, че да нося Твоята власт на земята. Аз искам моите ръце да принадлежат на Тебе и Ти да работиш чрез тях. Искам моите очи да бъдат Твоите очи. И нека виждам хората и ситуациите по начина, по който Ти ги виждаш. Искам моите уши да чуват Твоя глас. Искам моите устни да говорят Твоята истина. Искам моята воля да бъде разпната и аз да върша Твоята воля. Искам да имам Твоето сърце. Тогава Бог може да ме вземе и да ме употребява и да разнася своята слава и власт на тая земя. Амин. Енох се предаде на Бога и стана врата, през която Божията власт можеше да дойде на земята. Ние се предаваме на Господа, когато казваме, Господи, вземи ме, разпъни моята воля, искам да вземеш това, което съм и да работиш чрез мен. Ние се предаваме на Господа по този начин. И когато се доверяваме на Бог и се предаваме, Той може да работи чрез нас по начин, по който не може да работи с тези, които не са се предали на Него. Така че зависи предаден ли си на Господа или не си предаден на Господа. Това зависи дали можеш да разнасяш Неговата сила и Неговата власт. Но предавайки се на Господа, ние ставаме способни да носим Божията власт и Божията слава на тая земя. На какво ни учи Енох? Енох ни учи да се предаваме на Бога. Амин.
Нека сега видим на какво ни научи Давид. И когато кажем за Давид, неминуемо в нас изникват псалми, които той е изговорил. И един от тях е 42-ри псалом. И като кажем 42-ри, веднага предполагам си спомняте за Елена, който пъхти за Господа, нали? Както Елена жадува за водните извори, така душата ми купнее за Тебе, Боже. Жадна е ми душата ми за Господа, за живия Бог. Кога ще дойда, ще се явя пред Него. Ден и нощ моите сълзи ми станаха храна, когато моите неприятели непрестанно ми казваха, къде е Твой Бог? Изливам душата си, като си припомням това, как отидох с множеството и заведох шествие в Божия дом с глас на радост и на хваление, с множеството, което празнуваше. Защо съм обесърчен? Защо сърцето ми е тъжно? Аз ще се надявам на Бога, ще го славословя отново, мой Спасител и мой Бог. Ще река на Бога моята канара. Защо си ми забравил? Защо ходя на жален поради притеснението от неприятеля? Сякаш костите ми се трошат, когато противниците ми се гаврят с мен и непрестанно ми казват, къде е твоя Бог? Защо си отпаднала душа моя и защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славя, мой Спасител и мой Бог. Алелуя! Чудесно! Обаче, докато четем този псалом, виждаме, че цар Давид преминаваше през един тежък период в своя живот. Той беше отчаян. Не знам с точност какво е преживявал, но това, което пише ми говори, че той е преживявал обесърчение, опозиция, имало е хора, които са били срещу него. И в този момент цар Давид не е чувствал близостта на Бог. Той вика към Бога. Вика към Него, защото не чувства близостта, а иска да я чувства. Липсва му. И точно последния стих е много важен, където той казва, сякаш костите ми се трошат, когато противниците ми се гаврят с мен и непрестанно ми казват, къде е твоя Бог. Защо си отпаднала душе мое? И защо се смущаваш дълбоко в мен? Надявай се на Господа, защото аз още ще го славя. Мой Бог и мой Спасител. Амин. Насърчението, Давид, няма значение през какво ме преминаваш. Той е мой Бог, той е мой Спасител. И виждаме, че Давид е съкрушен, но нещо, което той помни е. Всички онези минали неща, през които той е преминал, и Бог е идвал, и му е помагал, и е преминавал напред. И това го насърчава. Той помни това време. В нашия живот, нека да си припомним, имало ли е такива периоди, в които сме били много трудни ситуации, и викаме към Господа, и Той е идвал на помощ, притесил се и когато сме се доверили на Него, Той ни е избавил, нали? Това са такива моменти, които ни носят голямо насърчение. Точно в такова състояние беше и Давид. Той беше отчаян, но той жадуваше за Господа и за Неговото присъствие. Защо? Защото знаеше, че когато има присъствието на Господа вътре в себе си, когато го преживява, то му носи спокойствие и душевен мир. Е, за това викаме към Господа. Защото имаме нужда от това спокойствие, от душевен мир, защото живеем в един свят, който е трудно да се живее. Амин? Енох ни учеше да се предаваме на Господа. Давид ни учеше да жадуваме за Господа. Давид беше в трудност, но не чувстваше осезателното присъствие на Бог. Сякаш то беше отнето. Дори плачеше пред Господа и търсеше тази близост с Него. И сега, въпросът, който веднага възниква е, какви може да са причините да не усещаме присъствието на Бога осезателно? Това е нещо много важно, защото иначе почвам да се чувстваме виновни, че нещо не е наред с нас. Що не чувствам Божието присъствие винаги? Нали? Ери, кой си каза, че чувствал Божието присъствие, че се радва в Господа? Аз що не го преживявам винаги? Три причини ще ви кажа. Първата причина. Понеже Бог се е отдръпнал от нашите емоции. Кога се случва това? Това се случва, когато Бог реши, че трябва да се приближим при Него още. Той иска да се приближим при Него и затова се отдръпва от нашите емоции, да не чувстваме осезателно присъствието, да правим крачка напред и да го търсим. И това много често се случва, когато житейските грижи така ни грабнат, че забравяме за Господа. И вижте, нашата душа преживява всичко това, което е трудност, всичко това, с което сме хванати там за живота и забравя да бяга при Господа.
И Бог казва, ще се отдръпна малко от тебе, да не ме преживяваш така силно и да тичаш към мен. Защото без мен ти си нищо. Ти не можеш да успееш така, както можеш да успееш с мен. Така че това е първата причина. И още нещо за тая първа причина. Още един факт. Често, когато се грешим, Бог също отдръпва своето присъствие от нас. Преди малко прочетохме Псалом 51. Този псалом е едно разкаяние на Давид, защото той беше съгрешил с Вицавея. И пророк Натан отиде при него, изобличи го за прелюбодейството и Давид отиде пред Господа и почна да плаче пред него. Господи, не те чувствам, съгреших, моля ти се, искам да чувствам близостта ти. Това е нещо, което аз много искам, без него не мога да живея. Така викаше Давид. Това правим и ние, когато не чувстваме Божието присъствие. Но причината може да е тази, че Бог се е отдръпнал от нашите емоции. Той живее в нас, Той е винаги с нас, но не го чувстваме осезателно. Втора причина. Понеже гладът ни за Бог вътре в нас се е увеличил. Това е много насърчително. Защо? Защото това е знак за растеж. Това, което преживяваме с Господа, вече не ни е достатъчно. Ние искаме още и още и още. И затова казваме, бе, преживявам Господа, но не ми е достатъчно. Искам още от Господа. Искам още по-осезателно да преживявам присъствието му. Защо? Защото купнеем за Него. Защото жадуваме за Него. Точно както жадуваше Давид. И третата причина. Понеже преминаваме през трудни ситуации. Какво става, когато минаваме през трудни ситуации? Те ситуации понякога ни смачкват, понякога ни съкрушават и ние имаме усещането, че Бог е някъде далече, но не е близо при нас. Защото цялата ни душа си е вързала с тези трудни ситуации. Ние ги преживяваме и като че ли нямаме сила и няма какво да отделим от емоциите си да преживеем с Господа. Така че тези са трите причини, поради които може да не чувстваме осезателно Божието присъствие. Ще ги повторя. Понеже Бог се е отдръпнал от нашите емоции, понеже гладът ни за Бога вътре в нас се е увеличил или понеже преминаваме през трудни ситуации. И сега, нещо много важно, което е голяма истина. Бог би използвал всяко нещо, за да ни приближи при себе си. Пък в живота ни има толкова много неща, които той трябва, може да използва. Той може да ни съкруши и да ни направи гъвкави и податливи на промяна, която той иска да направи вътре в нас. Понякога сме много упорити, когато Бог иска да ни промени, обаче ние не се поддаваме. И Бог започва да използва различни неща, за да ни съкруши, да ни сложа на колене, да търсим Него, за да може да се подадем на промяната. Знае, че отчаянието е нещо, което Бог използва, за да работи вътре в нас. Отчаиваме ли се? Еми, да си признаем, периодично се отчаиваме. Изпадаме в отчаяние, защото нещата не се случват така, както ги очакваме или когато ги очакваме. Не ни е хубаво. Понякога дори не става твърде комфортно в живота. И като си погледнем, всичко ни е наред. Нали, къщата, колата, децата, нали, съпругата, всичко наред. И като че ли няма кой знае какво, за какво да се молим. Твърди комфортно не става. Ставаме твърди самоуверени, защото чувстваме, че се справяме с живота. Имаме се своите планови и стратегии. Обаче Бог казва, не, ти имаш нужда от мен. Не търсим Божието присъствие. И Бог взема нещо и го използва, за да тръгнем и да бягаме към Него. Да тичаме към Него и да жадуваме за Него. Защото без Бог ние не можем да направим нищо добро в нашия живот. Не можем да направим най-доброто в нашия живот. Може би това е по-правилното. И когато стигнем до състояние, в което Бог вече няма нашето внимание, Той намира начин да ни привлече вниманието. Ще намери начин. Защо? Защото ние имаме нужда от Него. Той ще ни съкруши, ще ни разтърси, ще отдели своето осезателно присъствие, защото иска ние да жадуваме за Него. Само тогава Бог може да ни направи склонни да купнеем за Неговото присъствие и да искаме да го преживяваме непрекъснато. Така че преживяваме много трудни ситуации, най-различни през нашия живот. Точно в тях трябва да се питаме, Господи,
какво искаш да ми научиш? Как искаш да използваш тая ситуация, за да ме промениш? Ние не се нуждаем от Божието присъствие всяка седмица поведнъж. Или поведнъж на ден, или поведнъж на един час. Ние се нуждаем от Божието присъствие всеки момент. Знаем го, понякога просто го забравяме, но това е една реалност. Ние се нуждаем да преживяваме Божието присъствие всеки момент. И цар Давид в Псалома си казва: както еленът жадува за водните потоци, така душата ми купнее за Тебе, Господи. Това трябва да е купнежа на душата ни, вътре в нас. И когато се молим: Господи, искам да имам този купнеж, Бог ще намери начин да ни запали, да ни предизвика, да ни накара да бягаме след Него, да тичаме след Него. Енох на какво ни учеше? Да се предаваме на Господа. Давид ни учеше да жадуваме за Господа. Моисей ни учи да бъдем зависими от Господа. Ще прочетем Изход 33 глава 12 до 18 стих. И Моисей каза на Господа: ето ти ми казваш, води този народ, но не си ми изявил кого ще изпратиш с мен. Но пак ти си ми казал: те познавам по име и ти си намерил благоволение пред мен. И сега, ако съм намерил благоволение пред теб, кажи ми, моля, покажи ми, моля ти се, пътищата си, за да те позная и да намеря твоето благоволение пред теб. И виж, че тази нация е твой народ. И Господ каза: моето присъствие ще върви с теб и аз ще ти дам почивка. А Моисей му каза: ако твоето присъствие не дойде с мен, не ни извеждай от тук, защото как ще се позная сега, че съм намерил благоволение при теб, аз и твой народ? Нали чрез твоето идване с нас, така че да бъдем отделени аз и твой народ от всеки народ, който е по лицето на земята. И Господ каза на Моисей: и това, което си казал, ще направя, защото си намерил благоволение пред мен и те познавам по име. Тогава Моисей каза: моля те, покажи ми славата си, покажи ми славното си присъствие. Това, което можем да научим от Моисей, е да бъдем зависими от Господа. Жадуването, за което говорихме пред Давид, е желание за Господа. Зависимостта е това желание в действие. Зависимостта е осъзнаване, че ние имаме нужда от Бог. Той да бъде с нас във всичко, което вършим. В нашето служение, в нашето семейство, в нашия живот. Във всяко нещо. Ние се нуждаем от Божието присъствие във всичко, което вършим в живота си. Всяка крачка, която правим, имаме нужда от Божието присъствие. И не може да направим нищо добро без Бог. Без Него ние нямаме помазанието и благодата, от която се нуждаем. А Божието присъствие ги носи. Помислете си, когато слушаме хваление или по време на хвалението, ние пеем и нещо ни докосва. Когато слушаме проповед или свидетелство, които ни насърчават и привдигат, коя е причината да се случва това в нас? Коя е причината да преживяваме всичко това? Божието присъствие. Нали? Той, което причинява в нас нещо приятно, което да се случва, мира, радостта, която чувстваме. Това е Божието присъствие. Така че каквото и да вършим, ние имаме нужда от Божието присъствие. Четох един пример за едно голямо събрание, в което трябвало да се чете 23-ти псалом. Имало един артист и един свещеник, които трябвали да прочитат 23-ти псалом. Станал артиста и прочел 23-ти псалом с цялата си, целия си талант, който има, и хората му аплодирали. Изправил се свещеника и започнал да изговаря 23-ти псалом. И всички се разплакали. Защо? Защото били докоснати от Божието присъствие. Божието присъствие е най-важното. Той е, което върши всичко. Без Божието присъствие, вижте, ние няма какво да дадем на хората, защото Той е, което ги докосва. Божието присъствие прави нашите дела уникални, защото Бог взема всяко наше действие, всяка наша дума, които са пропити с Неговото присъствие, и извършва своята работа. Затова казваме, че няма значение, че ние не сме съвършени. Бог взема това, което правим, пропива го със своето присъствие и се извършва своята работа. Амин? Ние не можем да разчитаме на нашите стратегии,
или на нашите планове, въпреки че трябва да си ги правим. Нали? Не е хубаво да сме безотговорни, но трябва да помним, че сме зависими единствено от Неговото присъствие. Така че да повторим. Енох ни учи да се предаваме на Господа. Давид ни учи да жадуваме за Господа. Моисей ни учи да бъдем зависими от Бог. На какво ни учи Петър? Петър ни учи да почитаме Бог. Ще прочита Деяния на апостолите, 8 глава, 14 до 23 стих. И като чуха апостолите, които бяха в Ерусалим, че Самария приела Божието Слово, изпратиха там Петър и Йоан, които като слязоха, се помолиха за тях, за да приемат Святия Дух, защото той не беше слязал още върху нито един от тях. И те бяха само кръстени в името на Исус Христос. Бяха взели водно кръщение. Тогава апостолите полагаха ръка на тях и те приемаха Святия Дух. И Симон, като видя, че с полагането на ръце на апостолите се даваше Святия Дух, им предложи пари. Като каза, дайте и на мен тая власт, така че на когото положа ръце да приема Святия Дух. И Петър му каза, парите ти заедно с теб да погинат. Защото си помислил, че Божия дар може да се купи с пари. Ти нямаш нито участие, нито право в това нещо, защото сърцето ти не е искрено пред Бога. Затова покай се от това твое нечестие и си моли на Господа, дано да ти се прости това намерение на сърцето. Понеже виждам, че си изпълнен с горчива ревност и си вързан в неправда. Симон искаше да се възползва от Божието присъствие и помазанието, което беше в живота на Петър. Симон магиосника искаше да купи помазанието, което беше върху живота на Петър. Но вместо да му даде това, което иска, какво направи Петър? Петър го смъмри. Защо? Защото Петър почиташе помазанието на Господа в живота си. И това помазание по никакъв начин не трябваше да бъде обесценено. То не можеше да се продаде, както Симон мислеше. Ние трябва да се отнасяме с почет към Божието присъствие и Божието помазание. Представете си, ние имаме покрай себе си толкова хора, с които се срещаме. Представете си да вземаме пари, като се молим за хората и да ги насърчаваме. Нали? Не изглежда добре. Или да приемаме похвала за това, което правим. Всъщност обаче всичко, което хората чувстват, когато се срещаме с тях, когато се молим за тях, когато ги насърчаваме, е Божието присъствие. Не, че ние правим нещо, ние сме инструмента, но всичко, което те чувстват е поради Божието присъствие, което е безплатно и което е сила от небето и ние нямаме никаква заслуга за него. Това трябва да е нашето отношение. Ние не трябва да се чувстваме поласкани, по-святи, привилегировани, че Бог ни употребява по някакъв начин. Макар, че ние християните понякога се проваляме. Като видим, че някой човек преживява определени неща или Бог го използва, и ние хукваме след него, като че той е по-свят от нас. Не, търси Господа. Бог е еднакъв към всеки един. Не, че ни признаваме даровете, не, че ни уважаваме човека, кой, чрез когото Бог служи. Но не трябва да пренебрегваме помазанието и Божието присъствие, защото Той е всъщност Божието помазание, което върши всичко. Ние трябва да даваме цялата слава само на Господа. Ако се опитваме да получим слава за това, което Бог върши чрез нас, Бог ще оттегли своето помазание и своето присъствие осезателно. Ние пак ще бъдем спасени, пак ще имаме Святия Дух, но това осезателно присъствие на Господа няма да може да го чувстваме, ако нямаме това смирение и уважение към Бог. Библията ни казва, че Петър смъмри Симон магиосника, защото той се опита да купи Божието помазание. Петър не взе пари от Симон, нито се интересуваше какво мисли в Симон, а просто го смъмри, защото не искаше да обесценява помазанието на Господа, което беше върху живота му. Когато искаме да преживяваме Божието присъствие, не трябва да допускаме нито алчност, нито желание да впечатлим хората, нито страх от човека, нито желание да бъдем хвалени от хората. Това обесценява помазанието на Бог в нашия живот. Ние трябва да пазим живота си чист от грях и нечистота. Да търсим Божието присъствие и да се радваме на близостта си с Бог. Когато живеем чист живот, ние ще преживяваме Божието присъствие. А това е нашата най-голяма цел, най-голямо желание да преживяваме Господа. Да повторим. Енох ни учи да се предаваме на Господа. Давид ни учи да жадуваме за Господа.
Мойсей ни учи да бъдем зависими от Него и Петър ни учи да почитаме Бог. Амин. Сега ще се молим. И ще очакваме Бог да ни докосне. Нека да изясним нещо. Ние, като християни, не сме водени от чувствата. Нали знаем това? Ние сме водени от вяра. Ние вярваме това, което Божието Слово казва. Какво чувстваме? Не винаги е доброто и правилно, защото чувствата са променливо. Понякога не може да преживеем Божието присъствие, просто защото прекалено много мислим, прекалено много се притесняваме или се смущаваме. Затова това, което можем да направим, просто да мислим за Исус. И сега, докато се молим, абстрахирайте се от всичко. От вашия живот, от вашето ежедневие, от това, което сте преживели. И мислете за Исус. Има един псалом, който ни казва: успокой се и чакай Господа. И виж Бог какво ще направи. Което означава: остави всичките си притеснения, мисли и мисли за Господа. Помни, че Той е силният и Той е мощният. Дай Му възможност да се докосне до твоята душа и ти да преживееш Неговото присъствие. И аз ще ви водя в една молитва. От вас нищо не се иска, освен да чакате пред Господа, затворите си очите, ако искате, така да бъдете изолирани от атмосферата, да не ви разсейва нищо. И чакайте. Кажете Му: Господи, аз искам да Ти преживея. По-осезателно, отколкото съм Ти преживявал до сега. Какво Бог ще направи, аз не знам, защото Той си е уникален. Но ние ще се молим и ще чакаме от Господа. Халелуя! Ти си чудесен, Господи! Скъпоценен Исусе, ние заставаме пред Теб. Ти, който ходеше по брега на Галилейското езеро, Ти, който изцери прокажения, който изцери жената с кръвотечението, Ти, който вървеше по улиците и вършеше чудеса, Ти си нашия Спасител. Сърцата ни жадуват за Теб. Ние сме гладни за Твоето присъствие. Застанали сме пред Твоя престол и Те почитаме. Жадуваме за това Твое присъствие. Господи, ние Те обичаме. Знаем, че не виждаш и не чуваш. Познаваш сърцата ни и знаеш желанията на тези сърца. Исусе, знаем, че само споменаването на Твоето име привлича Твоето присъствие. Исусе, Ти си чудесен. Святи Душе, направи Исус реален за всеки един от нас, който е в тая зала. Халелуя! Представете си Исус, който ходеше по брега на езерото. Тълпите Го притискаха. Всеки искаше да се докосне до мантията Му. Това е едно докосване, от което човек получаваше сила. От Исус строеше изцеление, освобождение, знание, истина. Защото Той е Спасителят и Господаря. Божието агне, което беше пожертвано за хората. Хляба на живота, който дойде от небето. Той е вратата, пътят, истината и живота. Той е възкресението. Той е Сина на живия Бог. Той е Исус. Халелуя! Докосни всяко едно сърце. Нека преживеем Твоето присъствие тая вечер. Молим Те, Господи. Отче, ние се молим сега да видим властта на Исус, която е на раменете Му, изявена между нас. Нека Го видим с очите на нашите сърца. От лицето Му строят мир и радост. Лицето Му блести славно. Очите Му са като огън и в тях се вижда силата на Бог и Неговата любов. Същите тези очи ни гледат и сега ни казват: Ти си мой. Протегни ръце и докосни Исус.
Библията го описва като любвеобилен и нежен към всеки, който дойде при Него. Исусе, ние те обичаме. Скъпоценното име на Исус се молим и просим това. Амин. Халелуя. Търси Господа. Очаквай от Него. Отивай в своята молитвена стаечка и се абстрахирай от всичко, за да можеш да преживяваш присъствието на Господа. Това присъствие може да ни дава сила, да увеличава вярата ни и да ни тласка напред да успяваме в живота и да бъдем онези уверени християни, уверени в любовта на Бог и в Неговата сила. Амин.